казан лък, къща за гости, българи. Чуваме да хапнем. Ели, чамовите. Е, тук сме. Това е военния клуб. Ето ми хотела казала. И да значи. Щат видим да спава. Айде към Розариума. Къде пише новия народ. Една забравена чаша. Една стара къща. Читалище Искра. Полулющено. Интересни лампи. И още се прича, ти причаш на една сърдинка, която е една. Thank you.